Варшава, Полша. През август 1944, когато избухва Варшавското въстание, Полша е окупирана от нацистка Германия от близо 5 години. Между 200 и 300 чужденци се включват в боевете на страната на Полша. Сред тях има постоянни жители на Варшава, както и избягали и дезертирали войници от немските лагери и части. Една от най-известните части от чужденци по време на Варшавското въстание е взвод 535, който се състои от словаци. Негов командир е Мирослав Иринг. Взводът се бие в Черняков. Това беше чудесна бойна част, която беше разположена в най-опасните участъци. Към този взвод от словаци се присъединиха и бойци, избягали от руски плен. Най-вече азербайджанци, грузинци, арменци и други. Лейтенант Мирослав Иринг с псевдоним Станко е журналист и фотограф и преди и след войната. Той е награден 4 пъти с кръст за смелост за своите действия. Когато говорим за чужденци, трябва да споменем смелата грузинка Ирена Ширтладзе с псевдоним Ирка, която е снайперист в батальон Парасол. Ирка е дъщеря на капитан Аркадиош Ширтладзе. Той участва в септемврийската кампания и е убит в Катин през 1940 година от НКВД, заедно с полските офицери. За съжаление, Ирка е тежко ранена през нощта на 14 септември на улица Лудна, докато качва ранения си командир на една носилка. Ирена умира едва на 16 години. От евреите, които се борят за оцеляване и достойнство, през унгарците, които се присъединяват към поляците, до французите и холандците, избягали от трудовите лагери, всички тези хора допринасят с нещо за въстанието. Във въстанието участва и лейтенант Джон Уорд от английските кралски военновъздушни сили. Той е пилот, избягал от германски плен през 1941 година и е укриван от армия Крайова. По време на Варшавското въстание той изпраща по радиото над 100 доклада за ситуацията във Варшава на съюзниците. Съобщенията му са сред основните източници на информация. Те са използвани в радиопредавания и статии в The Times. Той е награден с кръст за смелост за участието си във въстанието. Макар че чужденците са малка част от участниците, присъствието им има огромно влияние върху бойния дух на бойците. В боя те показват, че битката за свобода е универсална и преминава отвъд границите и националността. Няма да забравим.